Привет на всички! Аз съм Джуди Хопс и искам да ви кажа, извинявайте малко за външния ми вид, но вчера се скарах много лошо с Лола Бъни и тя ме беше обидила по много, много лош начин и всички са ме питат защо таковата съм се скарала с нея. Аз ще отговоря така. Лола Бъни направи своето решение. Тя ми крещя, аз просто седях и я гледах и просто ви казвах, човек, успокой се. И от 50 ми излезе, че Мик беше ме ударила много лошо, но не по окото, спокойно. Беше ме ударила по ръката и аз взех една лопата и я ударих много лошо в главата. И след това ми казах, като завера, ще ти отмъстя. И след това аз избягах и просто едва не се издадах на полицията. Моля ви, направете нещо. Обичам ви.